И най-вече да се стремим към перфекционизъм. В волейбола имаш разпределител, атакуващи играчи, защитаващи играчи, имаш и треньор. В кухнята винаги имаш главен играч, който е главният готвач или екзекутивният готвач. След това имаш началници на станции, имаш помощни готвачи. Станциите използват 95% от тяхната продукция, техните зеленчуци, техните меса. И точно тогава, по време на този стаж, аз разбрах всъщност какво богатство имаме като кухня. Ако продължаваме в същия дух, бих казал, че България ще бъде една наистина много добра кулинарна държава. Здравейте и добре дошли в ВУМКАСТ, първият студентски подкаст. Аз съм Мария и тук с мен са Мирослав и Светослав. Добър ден! Добър ден! Добър ден! Може ли да разкажете малко за зрителите, кои сте вие, откъде сте, как разбрахте за ВУМ? Аз се казвам Светослав Александров, роден в Русе на 21 години. Занимавам се с кулинария от около 5 години. И разбрах за ВУМ от социалната мрежа Facebook. Много интересно. Миро? Аз се казвам Мирослав Дървеняков от град Косенец. Занимавам се с кулинария от 16 годишен, като това винаги ми е било страст. Разбрах за ВУМ от Националната купа на България за млади готвачи 2023 година. Всъщност там се срещнах с шеф Хю и той ми обясни как стоят нещата за университета. Прекрасно, благодаря. Разбрах, че и двамата се интересувате от спорт. Светло е тренирал професионално волейбол, докато Миро се интересува от футбол. Какво ви даде спорта като дисциплина и като цяло знания към живота? Като цяло за мен спорта е на първо място дисциплина, постоянство и също така отборна игра, понеже аз съм фен на отборните спортове. И като цяло спортът ме научи на постоянство, на дисциплина и също така винаги да търся максималният резултат. Даде ми, как да го кажа, насока в живота. В смисъл, преди спорта бях малко унил, не се интересувах чак толкова много неща и всъщност това по някакъв начин промени моят светоглед, моята гледна точка за живота и се радвам, че последвах спорта. Абсолютно. Светло? На първо място бих казал, че спорта дава дисциплина. Не само от професионална гледна точка, но и в живота. Спорта учи на много. На второ място, и не е маловажно, е здравето. В професионален аспект бих казал, че спорта помага на това да бъдеш по-сериозен върху нещата, които вършиш и да бъдеш по-целеустремен. Абсолютно. Добре, според вас спорта и готвенето имат ли нещо общо от страна на отборна игра, това как се държат хората или нещо друго според вас? Честно казано, да, доста се припокриват двете неща, особено с отборната част, тъй като в кухнята сам човек не може да се оправи. Каквото и да си говорим, има моменти, в които имаш нужда от помощ и всъщност тези моменти на отборът е най-важната част от целият процес. Като освен това също така дисциплината, която участва в спорта и най-вече да се стремим към перфекционизъм. Също бих казал, че двете неща доста се припокриват в тази част. Абсолютно и аз мисля така. Светло, ти какво мислиш? Аз бих казал от гледна точка на волейбола и кухнята, че имат едно много важно нещо и това е йерархията и позициите. В волейбола имаш разпределител, атакуващи играчи, защитаващи играчи, имаш и треньор. В кухнята винаги имаш главен играч, който е главният готвач или екзекутивният готвач. След това имаш началници на станции, имаш помощни готвачи, имаш мияч.
Така е, според мен наистина отборната игра, както в спорта, така и в кухнята е нещо доста важно и мисля, че ние като готвачи от доста години сме разбрали, че сам човек не може да се оправи и че в някакъв момент трябва отбора да ти подаде ръка, нали? Няма как. И двамата сте от България, като сме започнали на тема готвене. Според вас съществува ли модерна българска кухня? Абсолютно съм съгласен, че съществува и много вярвам в това. Бих казал, че в момента пътя, по който се движа, е модернизиране на България и на българския народ, да научат новите вкусове, новите тенденции на молекулярна кухня, но не трябва да бягаме и от естествеността. Не трябва всичко да бъде винаги префарцунено и красиво. Винаги гоним вкуса. А за българския народ бих казал, че върви в добра насока. Просто трябва малко повече да се разпространява новата кухня, модерното, а не винаги да разчитаме на старото и сигурното. Абсолютно. Мирович, какво мислиш? Моето мнение по темата е, че имаме такива заложби и също така съществува модерна българска кухня и един от най-големите плюсове е всъщност това, че нашата кухня е много вкусна. В смисъл такъв, че имаме тази база от вкусове, която ни е нужна, за да продължим да надграждаме кухнята и, както каза Светло, да пресаме по модерен начин, да се стремим да обогатяваме не само вкусовите, но като цяло културата на хората за храната. И вярвам, че сме се насочили в много добра посока и смятам, че следващите не повече от 4-5 години България ще е на едно от по-горните нива. В смисъл такъв е една от топ кухните в света. Ако мога да допълня, извинявай, ще прекъсвам. Това лято, когато бях на стажа си, забелязах, че бях в Испания. Испанците използват 95% от тяхната продукция, техните зеленчуци, техните меса. В България, за жалост, износа е по-малък, отколкото вноса. Внасяме много чужди продукти, а всъщност имаме изобилие на вкусни, естествени продукти, за жалост, които не се използват в България. Аз мисля, че по абсолютно същия начин, като ние като студенти, които вече сме ходили на стаж и сме видяли другите кухни и техните традиции и вкусове, кога според вас ние ще започнем да ценим нашите вкусове, българските продукти, българската продукция и, както каза Светло, да се наредим до Испания, примерно, или до Франция? Нали, това е нещо много важно, което трябва да запазим тук в България. Кога можем да се наредим до тях? Според мен ще започнем да оценяваме това, което имаме, когато разберем всъщност какво имаме. В смисъл, че за съжаление в България повече са известни кухни от Западна Европа, в случая италианска, испанска и така нататък, но много от хората, според мен, това е мое лично мнение, не разбират богатството, което имаме. Също така и климатът, който е тук в България, предразполага за развиването на вкуса на продуктите, в случая плодове, зеленчуци и така нататък. И тогава, когато разберем какво богатство имаме, тогава ще започнем да оценяваме всъщност нашето, така да го нарека. Според мен има много продукти, като примерно нашия кашкавал, нашето сирене, шарената сол, например, или такива други подправки, които в някакъв момент ще изгубят стойността си и България ще загуби тези продукти и няма да ги използва толкова много. Светло, какво мислиш по въпроса? Би казал, че Миро се изказа много правилно и това е, че българина все още може би не е информиран или не иска да разбере, че България има много по-добри неща от тези, които влизат и може би са на по-ниска цена. В момента главният проблем, би казал в България, е, че хората гледат повече от страна на бюджета,
отколкото на качеството. Абсолютно. За жалост е така, но съм сигурен, че ще дойде един ден, в който ще търсим качеството и ще обърнем внимание на българските продукти. Ами, надявам се скоро да е така. Какво е едно ястие, тъй като в академията имаме модерни български вечери, кое е едно от ястията, които са традиционни, кои са ви най-любимите, които сме ги превърнали в нещо по-модерно? От тези вечери, които сме имали в университета, може би наскоро всъщност имахме модерна вечеря, българска модерна вечеря, и за основно ястие приготвихме тогава телешка яхния с дюли. Всъщност ти беше на тази вечеря. Аз също бях само Светло да допълня. Също, да. Телешкото беше уникално. Да. Може би това е едно от ястията, които наистина така дадохме тласък да го надградим, защото като някой чуе яхния, той си представя месо, картофи със сос, на едно и това е. Но всъщност взехме някои от продуктите, направихме ги по индивидуален начин. Също така запазихме целостта на яхнята, това, което казах тук, що за пример. И всъщност се получи много, много добро ястие, много вкусно. Не знам какво е вашето мнение за него. Ние като дегустатори и като гости на и вашата като гости вечеря. на вечерята беше наистина уникална. Много хубава вечеря, да. Радвам се за което. Светло, кое е твоето? Като се върна малко назад, нашата втора година, заедно с теб, когато бяхме, Да. реално направихме, основното ни ястие беше просто каварма. Да. Но имаше изключително много текстури и много техники. И всъщност, сядайки в един ресторант и ядяйки това ястие, ти няма да разбереш, че ядеш каварма, а ще мислиш, че ядеш някакво доста направено френско ястие, но всъщност вкуса е кавармата и те връща доста години назад. И наистина много ми хареса. Добре, като изключим през времето на годината, какъв е вашият опит на стажовете в чужбина? Аз до сега съм бил на един стаж, втора година съм все пак, и това лято бях в Ирландия на стаж в един 4-звезден хотел. Да кажа честно, не бях впечатлен, тъй като ирландците нямат култура. Самата държава няма култура на хранене, нямат, как да го кажа, твърде много специфични продукти за тяхната кухня. Също така няма толкова национални ястия или по-скоро толкова изразени ястия, като примерно в нашата кухня. Но този опит ми беше важен, тъй като успях да подобря себе си, чисто и просто индивидуално. Успях да подобря някои от своите умения, като бързина, като менажиране на времето и така нататък, което ми беше полезно. И точно тогава, по време на този стаж, аз разбрах всъщност какво богатство имаме като кухня. Това беше една от, така да го кажа, повратните точки за моето мнение за нашата кухня. Добре, а имаш ли на ум къде ще ходиш другата година, тъй като имаш още 2 стажа? По принцип целя се в Испания и Италия, в Мишлен ресторанти, тъй като миналата година не ми се отдаде тази възможност по една или друга причина, но миналата година успях да подобря моите умения, сега искам да подобря моите знания. Абсолютно. Светло, като повече опит на стажове, какво ти даде стажа на теб? Първо да кажа, аз съм бил на 2 стажа. Първият ми стаж беше в Германия, в италиански ресторант с американско име, което ми беше любимото нещо. Там бих казал, че научих, че не винаги в чужда държава означава нещо по-добро. Абсолютно. Там научих да ценя това, което имам и да не скачам толкова нависоко. На втория стаж, където бях в Испания, в ресторант с звезда Мишлен и зелена звезда Мишлен, там доста се научих на дисциплина. Там попаднах на страста си, на тестените изделия, на хлябовете и
се запознах с много хора и видях всъщност какво е испанската култура и как те оценяват своето и не търсят чуждото. Абсолютно. Аз също като човек, на който е бил на 2 стажа, и двата в Италия, една Мишлен звезда и просто друг ресторант. И аз забелязах също така, че те ценят своето и не търсят други чужди продукти, търсят своята продукция, своите традиции и като цяло техните си ястия, докато тук в България е малко по-различно. Винаги търсим различната кухня, различните продукти и наистина не ценим нашите си продукти толкова и се надявам в следващите 5-10 години да можем да почнем да ценим нашите традиции Дай отново. Боже. Може ли да допълня нещо? Както ти каза и както Светло, те са националисти, в смисъл те търсят тяхното. Обаче тук има една разлика и понеже в България повече са разпространени чуждестранните кухни, всъщност това ни дава до някаква степен предимство, тъй като като бях в Ирландия ми направи впечатление, че много от ирландците те просто не... Как да го кажа? Първо, че нямат кухня, нямат традиции, нали, извинявам се, за което не е така. И второ, че те не търсят нещо ново. В смисъл, те просто... Ако са яли едно нещо цял живот, те търсят него, не искат да опитат нещо ново. И всъщност това нас, българите, ни прави и според мен е много добри от това, че тъй като имаме познания в повече кухни, може да импровизираме в случаи и така нататък. Така че има своите плюсове и минуси това. Абсолютно. Като почнахме да говорим за стаж, според вас Академията създава ли достатъчно добри кадри, които да започнат тази промяна, която обсъждаме? Абсолютно да. Бих казал, има и много в момента готвачи, които са едни от главните действащи лица, не само в градовете, но и в цяла България. Имали сме изключително добри кадри и в момента създаваме още добри кадри. Един стои до мен. Другия Миро, момент. наистина. Ако продължаваме в същия дух, бих казал, че България ще бъде една наистина много добра кулинарна държава. Абсолютно. Абсолютно. Миро, ти какво мислиш по въпрос? На същото мнение съм, няма кой знае какво да добавя, но просто трябва да се фокусираме повече и всичко ще се получи. Както каза Светло, това е място, където наистина ти можеш да си обогатиш знанията. Също така и стажовете дават едно огромно предимство, тъй като е по-лесно да отидеш на стаж, отколкото да заминеш сам в чужда държава и да се опиташ да си намериш работа, което е изключително голям плюс за нас. Така е. Аз нещо, което исках да допълня е, че нещо, което аз забелязах е, че нашата академия няма много общо с чуждите академии, като например италианските кулинарни академии, които там ги учат единствено на базови неща, нали, като бульони и така нататък, докато при нас ние имаме къде да приложим целия си опит в вечерите, които се случват 2 пъти в седмицата. И според мен това е нещо, което не осъзнаваме, че оценяваме, но трябва, защото това ни дава малък тласък напред и аз мисля, че е нещо много важно. А пък, иначе ако трябва да опишете страстта си, било то към готвенето, към спорта или към нещо друго, като вкус или като ястие, какво било то? Да, ти час. Доста хубав въпрос. Да. И аз би го свързал веднага с това, което най-много ми харесва в момента. И това е хляба. Защото за хляба трябва грижа, трябва внимание и трябва усилие. И много време. За да правиш хляб, трябва да си търпелив. Както и в живота. Не можеш директно да тръгнеш с печенето, преди да си втасал тестото. Абсолютно. Общо взето. Така че трябва да се чака, трябва да се работи и трябват усилия, за да постигнеш това, което искаш. Абсолютно, Миро. Какво да кажа? Малко странно сравнение ще направя, но с сота. Защото
който знае как да слага сол в едно ястието и може да го направи уникално. Първото, което е. Второ, че пресолиш ли манджата, Много верно. връщане назад почти няма. И как да се изразя Да, точно така, защото трябва да имаш знанието. В смисъл, това се гради с години и както казваше една моя учителка, първо се научете да слагате сол. Всичко друго вече оттам нататък ще е много по-лесно. Много ми хареса. На мен също. Аз не Много очаквах добро. наистина Даже не нещо знам такова да ми кажеш. Как го... Аз мисля, че е много Интелигентно добро. момче си, харесваш ме. Браво. Благодаря. Много харесвам отговорите, но и съм... Аз мисля по абсолютно същия начин, като готвач, сладкар или хлебар, както е Светло, и че като готвач наистина много хубаво сравнение. И за финал, какво бихте казали на студент първа година или като цяло на кандидат студенти, които в някакъв момент ще им се наложи да отидат на стаж в чужбина? Нещо, което вие не знаехте, нещо, което вие искахте да знаете или нещо, което разбрахте в последствие, като вече бяхте там? Мога ли да започна, защото имам наистина страхотна история? Имаш Ще и разкажа по-голям много. опит от мен. Така, че Добре, заповядай. така да речем, благодаря. Точно отивайки на втория ми стаж в Испания, ще го разкажа набързо, се случи нещо неочаквано за Европа. Спря тока и обхвата на цялата държава. И аз, кацайки на летището, разбрах, че не мога да изляза оттам, не мога да си хвана автобус, не мога да си хвана такси. И в летището имаше мисля, че около 15 000 души, без обхват и без никакъв контакт с останалия свят. С това какво искам да кажа? Представете си, че живота и професионалния път е една лекоатлетическа писта. Има си място за спринт, има място и с препятствия. И тези препятствия понякога са по-високи, понякога са по-ниски. Научете се как да минавате препятствията така, че на вас да ви е удобно, за да стигнете до частта, в която се бяга бързо и силно към целта. Абсолютно. Като човек, който вече е чул историята, много я харесвам и наистина е доста добро сравнение. Миро? Да, ще посъветвам бъдещите, т.е. не бъдещите, сегашните стажанти, сегашните студенти, които те първа трябва да отиват на стаж, ще ги посъветвам да първо внимателно да проучат мястото, да съберат колкото се може повече мнение от така да го кажа, старите Абсолютно. студенти, защото в крайна сметка това е възможност ти да откриеш своето място, своите предпочитания в кухнята и ако ти не поручиш, в смисъл, ако не търсиш това, което искаш, ще ти е много по-трудно. И също така, понеже нашият университет предлага много опции, много вариации на стажове, какво ще рече това? Има стажове, които са в звезди Мишлен, в хотели, ресторанти без звезди, има и на места, които предлагат адски много пари. Би ги посъветвал да търсят знанието пред парите, тъй като съзнанието вече после идват и парите. Докато гониш само парите, ти седиш на едно място и не мърдаш. Може да си мислиш, че знаеш много, но всъщност не е точно така. Абсолютно. Това е моят съвет към тях. Ако мога да допълня нещо, извинявай, че те прекъсвам, ще се обърна директно към камерата, към гледащите, които искат да кандидатстват дали ще бъде в нашия университет или просто да се занимават с кулинария. Рискувайте. Никога не си казвайте, не, аз не съм готов за това, не съм сигурен. Рискувайте, рискувайте, рискувайте. Абсолютно съм съгласен с него и само да допълня нещо. Не се притеснявайте от препятствията. Тоест, всъщност той го казва по един или друг начин. Гледайте да ви е трудно. Да. Гледайте Абсолютно. просто да ви е трудно, защото в крайна сметка точно в тези трудни моменти се разбира каква е вашата стойност и всъщност ако избирате лесния път, няма да стигнете кой знае колко далеч. Затова винаги избирайте трудния път, защото той е правилният всъщност. Да.
съгласен Както съм. аз посъветвах нашите колеги първа или втора година, а, намерете си място, на където ще се научите, и аз затова първо ги съветвам, ако искат опит и тогава, нали, да отидат да работят за малко повече пари или примерно в хотел, първо да идат в звезда Мишлен, я една, я две, където ги приемат или където им харесва, и тогава да отидат примерно на хотел, за да видят какво е да работиш с много хора, с много персонал и с много клиенти, и още взето да видят двете страни и да разберат на тях какво им харесва. Абсолютно. Иначе много харесвам вашите мнения и вашите съвети по въпроса, но аз мисля, че е време да приключваме. Нещо, с което да приключите по-важно? Би казал едно изречение, даже айде две. Да живее българската кухня, да живее и България. Нека продължаваме в този дух да се развиваме и да не спираме. Защото по-голямо богатство от нашата кухня няма. В смисъл, Светло е пътувал повече от мене и знае, но няма го никъде другаде. Нашето си, Абсолютно. така че рискувайте да арзайте и не се предавайте. Абсолютно, да се Съгласен. запазим нашето. Добре, благодаря, че бяхте с нас. Това е епизодът с Миро и Светло. Благодаря, че гледахте, и до нови срещи. Чао, чао. Чао, чао.